Какъв подарък си ми приготвил? Имам нещо специално за тебе. Имам. Така ли? Какво? Я да видя, нямам търпение. Виж какви хубави подаръчета ми. Супер! Браво! Ти си страхотен, пак ме изненада специално. Трогната съм. Благодаря много. Моля. Харесват ми. Чудесно. И виж, отива си с блузата, ти всичко е в тон. Любимо ми е жълтото. Страхотно, благодаря. Какъв подарък си ми приготвил? Имам нещо специално за тебе. Имам. Така ли? Какво? Я да видя, нямам търпение. Виж какви хубави подаръчета ми. Супер! Браво! Ти си страхотен, пак ме изненада специално. Трогната съм. Благодаря много. Моля. Харесват ми. Чудесно. И виж, отива си с блузата, ти всичко е в тон. Любимо ми е жълтото. Страхотно, благодаря. О, дядо Коледа, много ти е голям. Кое ми е голямо? Чувала? Какво има вътре? Да не би някакъв подарък за мен. В чувала има подаръци. Я да видя, покажи да видим. Нямам търпение зад подаръка. Това е за вау! вас. Трогната съм, за толкова е вас, хубав, ама аз обожавам. О, много благодаря. Че голям, идеален е, харесва ми. В знак на благодарност, и аз имам подарък за тебе. Добре. Едно бомбонче да си го изсмучиш и да имаш сили да влизаш в комините, да носиш още по-големи подаръци на всички жени. Добре. Хайде, пробвай го да видим дали ще ти хареса. Добре. Моето е маничко, за разлика от твоите големи неща, но... Невероятно. Страхотно. Радвам се.